Divi oper. Да видим какво ще стане с този DV Oper. Ще играем градин екстремет моди. Да видим дали ще я миним. Знам, че не я миним, но както и да е. Але както кога не съм играл тази игра. Преди седмица. Вау, колко интересен. How to pick the lock. Не, брат, не знам, че трябва да се задържа, нали знаеш това с работа. Маняк. Ден първо. Еми, тук що видях мангали. Тъй, че... Несна видях мангали, брат. Без лъжа, без измама. Ходих до една библиотека и видях цяла група от мангали, братле. Едно караше като колело, като удуше, ще се... пребие като мръсно куче на улицата. Това няма пак нищо. Гоше, защо си така слушал, бе, брат? Трябва ти unaccelerator да ми трябва ми долу. Unaccelerator, ако е долу, е готово всичко. Да, няма избегам злака, с гейта ще избегам. Ама вие се едно разбирате какво говоря. Не ми карайте. Ама гът, събуждам се от мъките. Те до сега не ме убия, оня с пушката. Вече съм, аз съм скипнал интрото, ама карай, аз съм про плеер на грани, така че нищо не можете да ми кажете. Мале, брат, не знам колко съм слаб. Така. Абе, Гоше, казах ти да има unaccelerator. Ето, пускам на екстремен модул. Ден номер ландо. Ден номер уно. Да, ден номер уно. Да видим дали е това, защото четвърти път рестартирам скапаната игра. И би трябвало да е това. Ако не е това, кое ще е? Май след това ще е сменчето, най-вероятно не знам. How to pick the lock? Не, брат, не трябва да задържа пикът. Това звучи... Какво? Не трябва да задържа пикът. Как... Нищо не... Хора, игнорирайте какви говоря. А, unaccelerator! Гоше, ти си господ. Еми, защото отгоре е там фюза, всичко е тук, е! Така ще приложа тактиката на Зая Кая Гейминг. Викам го тоя. Така, бърза. Така, качвай се. Но ням... Ето, отвориха моята врата. Ето я. Окей, това е много найс, защото е найс. Разбирате ли, защото е найс? Generator cable. Дядото е бил спалнат. Пирфе! Направо е пирфе, хора. Тук се е спалнала бабичката. Тук е мичето. Не мичето. Тук е ми. Забраш, че има слендрина в тази игра, е лош. Мачайте, че е тук ли? Не, тук, значи е тук. Някой да ми помогне. Аз не знам къде се намирам, някой да ми помогне, моля. Камък. Ако отворя вратата съм дет, нали знаете? Това не знам как стана.
Не знам дали ще успея. Успях, хора, аз съм някакъв Джизус. Аз просто минах играта, аз вече имам всичките неща. Това е правите ли тази работа? Имам всичките неща за тая игра. Бабата, дядото, дядото, къде е дядото? Дадо, дадо, къде си? А, ето го, със закъснение. Тук е шеткия. Бързо отключвай! Тук е шеткия. Няма капани тук някъде, защото... Ще откача. Така, сега отиваме горе да вземем бридж кренга и сме готови. Просто трябва да взема шеткия, да пусна тока и да пусна пак това. Е, тук и да. И просто ще минем гръде на екстремна трудно. Отново. Аз съм е минал обикновено. Е, бате, какво беше това Best of the 2022? Камък. То не ми трябва вече, ама. Аз мисля да затворя тази врата. Благодаря. Не! Мале, та срендрина. Срендрина, да, срендрина. Да, слендрина е отвратителна. И сега ще взема шетки, знаете ли тази работа? Отивам да взема шетки и съм готов. Биг Брейн не иска да умирам. Ама тя как ще... Тя беше в стената, брате, разбирате ли? Тя беше в стената и се опитваше да ме опие през стената. Тя мога би по някакъв начин. И аз така... Тя... Не мога са майда, брате, ти не мога. Това ще го вземем. Знаете ли какво ще направим? Ще се опитам да ги приспя. По най-тъпия начин. Да отида там двамата и да ги one headshotна. С един камък. Нека видим дали ще стане обаче. Добре. Май ще успея. Майко! Успях! Аз минах играта, хора. Мале, аз успях, хора. Не знам дали ще имам време да отида да сложа тока и да се кача догоре за фюза. Нямам идея дали ще успея, но се опитам. Май нямам време вече. Цялата ми игра. Не, не съм рискувал, защото имам още един ден. Аз съм просто сега минах играта, хора. Знаете ли тази работа? Защото трябва просто да ги викна долу, да отида за фюза и просто директно да ръшкам. Еми като от. Да, не знам дали ще стане, ама... Защо не взех камъка? Тук долу е прашката. Може да ги преспя. Да, съм тъпан. Аз съм тъпан скъп, както всеки бургер. Никой няма иска копирайт, нали? Не е добре, конда... Не знам. О, да. Просто хора, това е най-риски играта, която съм някога съм правил. Не съм рискувал цялата ми игра, защото имам още два живота. Отвориха моята врата. Дядото. Перфе. И сега... Чим директно фюз, затварям тази врата, пускам фюза и директно пак по стълбите. Дали ще успея? Май ще успея. Мамичката ти е окуна! Извинявам се, много, че псувах.
Мале, тази слендрина ще я пребия, е! Бате, аз знаеш какво казах? Сега ще искат копири да ми копират на видеото. Се опитам по някакъв начин да го скрия това нещо, дед казах, ама... Трудно ще стане, защото тази слендрина ще я набия накрая. Ще я потроша ми името. Кожичка. Ще я усъкатя! То няма как, защото тя е призрак. Е, дай му газ! Бате, някакъв мотор ми най... Бъзиха му се. Аз просто сега, ако не мина играта сега, кога ще я мина? Просто аз трябва просто да това да питаме го. Просто да отида да го пусна и да избягам. Пускай го това и минах играта на екстремна трудност. И не ме интересува, просто бягам и минах играта на екстремна трудност за кой ли път. Лека дощ, лека вечер. Аз се тръгвам и минах играта на екстрим за не знам кой път, но я минах. Не ме интересува. Това беше ти подарил, аз я ви харесал. Лайк, сабскрайб и до следващия път. Само трябва да видя какво ще правя с това, не казах. От мен, чао.